Аз съм доктор Евгения Пирьова. Аз имам две специалности – вътрешни болести и гастроентерология. Занимавам се с гастроентерология повече от 30 години. Гастроезофагиална рефлуксна болест. Какво представлява рефлуксната болест? Тя е резултат от връщането на стомашно съдържимо към хранопровода и устата. То съдържа различни количества солна киселина, жлъчни киселини, слуз, които така попадат в ненормална за тях среда. Лигавицата на хранопровода не е пригодена да устоява на тези агресивни фактори. Ако епизодите на рефлукс зачестят, това може да доведе до трайни възпалителни промени по хода на хранопровода с различна тежест и прогноза. Как се случва това? Преки виновници за това объркване са мускулите, чиято основна функция е да направляват движението на стомашното съдържимо към червата. В долния край на хранопровода има пръстен от мускули, наречен долен езофагиален сфинктер. Той действа като еднопосочна клапа, възпрепятстваща връщането на богатите на киселини стомашни сокове към хранопровода. Има и втори подобен сфинктер, който е разположен на границата на гърлото и хранопровода и е със сходна функция. Различни обстоятелства могат да компрометират функцията на двата сфинктера. Стрес, наднормено тегло, прием на богата на въглехидрати и мазнини храни, някои медикаменти, алкохол, тютюнопушене, тежък физически труд. Друго състояние, благоприятстващо гастроезофагиалния рефлукс, е наличието на хиатална херния. Тази диагноза зачестява с напредването на възрастта, свързано е с естественото отслабване на съединителната тъкан. В последните години популяризирането на фитнеса, особено включващо тренировки с големи тежести, е отговорно за процентното нарастване на това състояние при млади хора. Оплакванията включват усещане за топлина или парене зад гръдната кост, болка при преглъщане, затруднено преглъщане, усещане за пресядане, болки в гърлото, хронична кашлица. Лечението включва промяна в стила на живот, стремеж към нормално телесно тегло. Когато това се окаже недостатъчно, се налага и приложението на медикаменти, които неутрализират или намаляват производството на стомашна киселина. В крайен случай може да се предприеме и хирургично лечение. Симптомите на гастроезофагиален рефлукс са често срещани в различни житейски ситуации и лесно пренебрегвани. Тяхното системно подценяване може да доведе до сериозни и трайни увреждания на хранопровода, включително и рак. Потърсете лекарска помощ при лекар-гастроентеролог.